Когато говорим за целите, some people will have very clear goals of what they want. някои хора ще имат много ясни цели какво те искат. But I think most people will not. Обаче аз мисля, че повечето хора не. And I'm thinking that, for example, if I meet with somebody И сега ми казвам, ако аз, например, се срещна с някого, and I say, do you have anything that's hurting you at the moment or anything that's bothering you physically? И аз му кажа, ами има ли нещо, което те притеснява в момента физически? The usual answer is no. Обикновеният въпрос е не. And the reason for that is that if people don't have if they don't know about solutions, they pretend they don't have the problems. И причината за това е, че хората, ако нямат главата си, не могат да си представят някакви решения, те дори и не забелязват проблем. But if I say, okay, I was expecting you to say that. Но ако аз му кажа, добре, аз така и предполагах, че ще ме говориш. Now I want you to think a little bit more deeply. Но сега искам да помислиме малко по-надълбоко. And think about the things that you're ignoring and pretending that you don't have. И да помислим за нещата, които ти всъщност игнорираш или за които казваш, че ги нямаш. I'm thinking about bad back problems or joint problems or tiredness or headaches. Това, за което аз те питам, е всъщност дали имаш пък някакви проблеми с гърба или с ставите или имаш главоболия. All the things that you've got so used to that you don't even think about them anymore. И всичко това са въпроси, проблеми, за които ние така обикновено изобщо не се замисляме. Because you've grown to think that they're just a normal part of life. Защото ние сме възпитани, израснали сме с това да ги възприемаме тия неща като нормална част от живота. Danny and I were amazed when we reached our 40s at what the doctor would say was normal for our age. Ние с Дария така бяхме много изненадани, когато навършихме 40, какво всъщност докторите смятат за нормално за тая възраст, нали, като го. And now, considerably older, I realize that was all complete nonsense. И сега, аз въпреки че съм много по-възрастен от 40, всъщност разбирам, че това е пълна глупост. So sometimes we have to work with the person that we're talking to. Така че понякога ние трябва да работим с човека, с когото Take an interest in them. За да му извлечем интерес. We both need to get to know each other anyway. Ние всъщност, разбира се, трябва да знаем, да се познаваме по всякакъв начин. So that they know who I am and how I can help them. Той трябва да знае кой съм аз и по какъв начин мога да му помогна. And so I can find out who they are and be able to advise them better. И аз също трябва да открия кой е той и как мога по-добре да му дам съвет. But with that in mind, we can then start to explore whether it's a new apartment that somebody wants. Whether they want a new apartment or a new car. Обаче в същото време, нали, това, което аз правя е и да започна да разбирам всъщност той и какво още иска. Дали иска нов апартамент, нова кола. A pension and better security in their old age. Пенсия, по-добри осигуровки на по-късна възраст. The ability to help their older parents or their younger children. Възможността да помогне на възрастните си родители или на малките си деца. Or a trip around the world. Или да пътува по света. There's a famous book about a monk who sold his Ferrari. Да, има една много известна книга, монах, който продаде своята Ferrari. Whatever it is, it's a very helpful place to start. Каквото и да е това, това е много важно място, от което той тръгва. And then, because this is a business, и сега, понеже това е бизнес, and a business is designed to generate profits and income, пък бизнес е създаден да генерира печалба и приход. we can start to put some numbers on those things. Ние е хубаво да започнем да слагаме цифри. If somebody wants an apartment, Ако някой иска апартамент, how much is that apartment going to be? колко? Какъв е този апартамент? Колко ще му струва? Do they want to rent or buy?
иска да го купи или иска да го наеме. If they want to buy, how much they need for a deposit? Ако той иска да го купи, нали, колко ще му трябва за депозит, How much will the mortgage be every month? колко ще му бъде ипотека, And when do they want to buy that apartment and make the move? и така до момента, до който той купи този апартамент, и след месец. When people start with Nikken, almost everybody will have some way that they will measure their success or failure in the business. Когато хората започват в Nikken, те си имат някакъв си техен начин да измерват успеха или неуспеха в Nikken. They may not know exactly what that will be, what way that will be. Обаче те може и да не знаят всъщност какъв е начинът да го правят. But if we don't find out what that measurement will be, обаче ако ние не намерим с тях начина, по който да измерват бизнеса си, we run the risk that their expectations are out of step with their actions. Тогава много рискуваме техните очаквания да бъдат коренно различни от стъпките, които те ще предприемат като действия. And it's a waste of everybody's time, our time and their time. И това е губене на време, на време на всички ни, и тяхно време и наше време. If they join us in the business and they are not successful. Ако те се присъединят към бизнеса, пък не са успешни. So it's good for everybody to understand exactly what everybody wants. Така че е хубаво да разберем какво точно всеки иска. So we can help them achieve it. И да му помагаме това нещо да постигне. So once we figured out how much money somebody wants to earn and in what time scale they want to earn it. И така, веднъж когато открием колко пари иска някой да спечели и така във времевата скала за колко време иска да ги спечели. We can then start to set some goals within Nikken. Тогава вече ние можем да започнем да създаваме някакви цели, свързани с Nikken. And we normally think about 3 goals, a short-term goal, a medium-term goal and a long-term goal. И обикновено ние правим планиране на 3 нива, нали, краткосрочно, средносрочно и дългосрочно планиране. And although I've just said that everybody is individual, въпреки това, аз казвам, че всеки е отделен индивид. in the end, most people come to a goal of the short-term goal of going silver. Така че повечето хора всъщност започват с краткосрочната цел да станат сребро. And ideally they should be planning to do that in the first 90 days of their business. Идеалният вариант е те да планират това нещо в първите 90 дни от стартирането на техния бизнес. Because going silver is just really about learning the essence of the business. Защото да станеш сребро, това всъщност е наистина да научиш основата на нашия бизнес. And so it shouldn't be a big obstacle. Това не е кой знае каква пречка. But it also provides a positive experience that they can then share with other people who are joining them in the business also. Но в същото време така те придобиват един много добър опит, който нататък могат да показват на хората в изграждането на техния бизнес. Medium-term goal is normally platinum. Средносрочната цел нормално е платина. And it would be nice if that's in the first sort of 6 to 12 months. Ще бъде прекрасно това да се постигне в първите 6 до 12 месеца. And then long-term goal is normally Royal Diamond. И дългосрочната цел всъщност тогава нормално е кралски диамант. Have you looked at the compensation plan? Do you know it when I'm talking about the levels? Do you know what I'm talking about? Гледали ли сте компенсационния план? Разбирате ли изобщо за какво говори Ерик? Искате ли сега да... It's not. I'm understanding John. Okay. So the next thing then is to look at our resources. Следващото нещо, което ние разглеждаме, това са нашите ресурси. And this is a discipline that everybody needs to go through, whatever business they're starting. И това е една дисциплина, нали, с която всъщност трябва да започне всеки един бизнес.
to identify our strengths and our weaknesses and see how we can build the business most powerfully. Просто да разгледаме нашите силни страни, нашите слабости и да видим как, нали, спрямо тях да построим нашия бизнес. So the first resource is time, and we've already talked about that a little bit. И първият ресурс е времето и ние, както видяхте, вече малко така споменахме за времето. Most people have jobs. Повечето хора имат работи, някаква работа регулярно. Most people have families, both children and older parents. Повечето хора имат семейства и то на всичкото отгоре и деца и възрастни родители. Some have other responsibilities, like church responsibilities or sports responsibilities. Или също така и някакви други задължения, примерно в църква, спортни, такива клубове. So we need to put time in the diary for a Nikken business. Ние просто трябва да сложим в дневника си време за Nikken бизнес. There's some smart saying about Nikken. Сам смърт. Yeah, there's a smart saying about Nikken. Има нещо умно, което се казва за Nikken. You can do it full time or you can do it part time. Може да го правите напълно работно време, може да го правите частично. But you can't do it sometime. Но не можете да го правите от време на време. The next category of resource is products. Следващата категория ресурси, това са продуктите. And there are four main categories of products to think about. И това трябва, нали, трябва да видите пълната категория продукти, за които да си помислите. The first category is products for our own use. Първо, така вътре в продуктовата категория, първата подкатегория са продуктите, които ние използваме. First of all, having been through the process of discovery, we will want to adopt Nikken into our lives and to live it. Защото това е първото нещо, просто ние да открием за себе си как можем да адаптираме продуктите на Nikken в нашия живот. It's an important part of our own health program. Това е важна част от нашата лична програма за здраве, здравна програма. But it's an important part of our business also. Но това е важна част и за нашия бизнес също така. Because that's the way in which we'll get the experience that we need in order to share with others. Защото това е начинът, по който ние получаваме опит, който можем да споделяме после с други хора. Also, this is a business of recommendation. Също това е бизнес на препоръката. The reality is that most people would rather do nothing than to change their lives. Реалността е, че всъщност повечето хора предпочитат да не правят нищо, отколкото да тръгнат да променят живота си. And so they're looking for excuses to say no. Те просто търсят извинения, за да кажат не. Because it's much easier to say no than to say yes and have to do something. Много по-лесно е да кажеш не, отколкото да кажеш да, защото тогава ще се наложи да правиш нещо. So they are looking at us with a very critical eye. И те ни гледат нас с едни много критични очи. Waiting for us to make a mistake. И чакат ние да направим някаква грешка. So if they are looking at us as potential business partners, ако те гледат на нас като потенциални бизнес партньори, they want to know that we're reliable and trustworthy. На първо място те искат да знаят дали ние сме надежни и може да ни се вярва. If we're not on time for our appointments, that gives them an excuse to say this person isn't a suitable business partner. И ако не сме на време, нали, например, за нашата среща, това е извинение за тях да си кажат, то е сериозно. If we're recommending sleep systems or water systems to people, ако да кажем препоръчваме системата за спане, пък ние не я ползваме тази система. they'll be asking us if we have them, if we use them, and what is our experience with them. Защото те ще ни питат, добре, окей, ти използваш ли я, нали, какъв е твой опит с тази система? So part of that strategy meeting will be finding the right mix of products for each individual person. Така че част от тази наша първа стратегическа среща е да намерим правилния микс от продукти специално за съответния човек. Obviously, the ideal situation is that everybody would start with their own wellness home. Разбира се, идеалната ситуация е всеки да започне с неговия си wellness дом. But if that isn't possible, then we need to make a start and then plan to develop in the future.
Но ако това се окаже невъзможно, ние трябва да сме с човека и да му помогнем, нали, да започне и да си направи план за бъдеще. The second category is a few products to show people. Следващата категория е няколко продукта, които да показваме на хората. So most of those products will be the things that we are already using ourselves. Повечето от тези продукти вече е добре да бъдат продукти, които ние използваме. But, sorry, I'm just making a note of something. But there will be a few things that you want to have specially to show. Но има няколко неща, които може пък да поискате да имате специално, за да показвате. For example, I have seen distributors talking about insoles. Например, аз съм виждал дистрибутори, които говорят за сделки. And when the person they were talking to asked to see them, they started to take their shoes off and take their dirty insole out. I hope you don't know anybody like that. So a clean pair of insoles is important. And if you are using things and they start to look overly used, make sure that you have fresh, clean looking, new looking products to show people. И ако вие използвате продуктите и те така вече поостаряват, просто бъдете сигурни, че имате и едни, айде мостра да го кажем на руски, която си е чиста такава и може да се такава. Now, I know that the tax regulations in Bulgaria are slightly different to other countries. И сега знам, че данъчната система в България е някакси малко по-различна от другите страни. And I think for small businesses you usually just get a straight 10% allowance for expenses. Знам, че за малките бизнеси просто не взимат 10%. But смисъл, може да си приспадаме 10% като представителни. But if you have a different scheme open to you, then of course the tools that you buy for your business are tax deductible. No. Okay. If you have another and if you're, for example, if you're sponsoring abroad, in most countries you put in your receipts for your expenses and that's tax deductible. Okay. Но в нормалния случай, от гледна точка на бизнеса, това е нещо, което трябва да се приспада, защото това е разход. The third category is products on hand for people to buy from you directly. И третата категория продукти. Това са продукти, които просто е така имате за продажба. Веднага на момента. I know it's completely mad, but some people like to go shopping. Знам, че е много изнерващо понякога, но някои хора просто е така идват и искат да си купат нещо. And I won't mention any names, but at least one person in this room has her eyes light up when she talks about it. И сега аз никак не имена да споменавам, но тук виждам поне един човек, нали, който така му се отваря очите по If you're talking to somebody like that, they are not impressed if they say, can I buy that? And you say, yes, well, I'll place an order for you and eventually it will come. И сега, примерно, ако имате такъв човек на среща си, е много чудесно. Ако той ви каже, добре, аз сега мога ли да го купя? Това и да му каже, да, може, ама и сега, нали, тук ще поръчаме, пък ще видим, кога ще дойде. Some people want to give you the money right there and to go out dancing with a shopping bag full of toys. Просто някои хора искат сега да ви дадат парите и да си го вземат турбичка и да ходят да танцуват. So, although we don't recommend that you fill your spare bedroom full of products like a shop, въпреки всичко, въобще не ви съветваме просто, нали, да си напълните спалнята с едни продукти, нали, и да я превърнете в магазин. think about the kind of people that you know. Просто помислете си за вида хора, които познавате. If you know young sporty people, get a few things like wraps and insoles for young sporty people. Сега, ако познавате някакви млади такива спортуващи хора, нали, вземете такива на коленки и стелки, нали, за такива хора. If you know people who are passionate about water, then you might get water things. Сега, ако познавате хора, които, нали, са някакви страстни почитатели на водата, вземете такива неща. If you know older people, get things that are suitable for older people.
Просто ако познавате, помислете си за хора и вземете неща, които са подходящи за тия вашите си хора, които познавате. Just so that you can satisfy the immediate interest if it arises. Просто за да може да задоволите първичния мигновен интерес, който се създава. And then the fourth category is products to lend. И четвъртата категория продукти, това са продуктите, които давате заемате. And this is a good time in the strategy meeting to talk about that. И това е едно добро време по време на стратегическата среща да говорим за такъв тип продукти. It's a natural instinct for people to lend products so that they don't have to sell them, they sell themselves. Много естествен начин е просто да дадете на човека един продукт, а не да му го продадете, за да може да го пробва. And particularly for professional people who have egos that keep them separate from the commercial world. И специално за такива хора, които са професионалисти в някаква област и имат едно такова изградено его да не са продавачи. В смисъл да не обичат да продават на другите хора. But lending needs to be very carefully managed. Това отдаване на продукта за пробване е много добро решение, но трябва да бъде много добре управлявано. First, we recommend that there is a process for lending. Първо, ние препоръчваме да има процес на отдаване. And we recommend that if you lend, you should lend as much as possible. И другото, което е, значи ако така ги отдавате за проба, трябва да давате колкото се може повече. Essentially, your business is going to be judged on the outcome of that loan. Тогава основната базовата част от бизнеса ви ще бъде това, което идва обратно към вас, това, което хората научават. Often when we're lending products where the problem has been there for years. Ние когато отдаваме продукти, проблема е, че някой си ги така цяла година си ги държа. And it's only really economically viable to lend products for maybe a week or 10 days. Но всъщност икономически надежно е да отдаваме продуктите за седмица-две. So if you lend somebody a power mini and hope that that's going to get rid of the a 20-year back problem, it's not the best bet you've ever made. И просто ако ние сега имаме едно power mini и искаме да го дадем на някой, който 20 години е имал проблеми с гърба, вероятно това не е най-доброто нещо, което да му дадем на този човек. Dalia and I came to Niken because somebody lent her a back flex and belt. Далия и после и той са влезли в бизнеса на Никен, защото някой е дал на Далия един колан и флекс за гърба. But the more that you lend, the better your chances of somebody seeing a difference in that short period of time. Но колкото повече отдавате на хората да пробват, толкова повече всъщност вие получавате шансове някой да види промяна в неговия живот. Now suppose you have the resources to get 3 spare wellness homes to lend out. Представете си просто, че имате ресурса да имате 3 свободни wellness дома, които да отдавате. So if we're lending for 7 to 10 days, let's say that is for 12 people a month? Значи ако са за 7 до 10 Something like that, 10, 12 people a month? Това са 10-12 човека на месец. Well, the goal is to take 30 people through the information process within 1 or 2 months. Но така или иначе целта е поне 30 човека да минават през информационен процес за около месец. So even there you are struggling. И дори при това, пак ще има So what we suggest is that you take people through the information process. И така че това, което ние ви препоръчваме е да преминавате с хората през информационен процес. And then you give people product experiences, ideally without lending to them. И накрая да давате на хората опит с продуктите, в идеалния случай, когато вие им ги вземате. So you put products on them when they're meeting with you.
Така че вие слагате продукта по време на срещата. You put products on them when they come to a presentation. Вие им слагате продукти тогава, когато те идват на презентации. You give them a back roll. Правите им рола, нали, картон. And for most people that may be enough. За повечето хора това може да е достатъчно. If you're starting your business, Ако започвате сега своя бизнес, you want to develop an organization as quickly as possible. вие искате да си направите организацията колкото се може по-бързо. So I recommend that you then use lending for the people who are looking at joining you in the business. Тогава аз ви препоръчвам да използвате отдаването на такива хора, които си мислят да развиват бизнес. As and when it is needed and they ask. Тогава, когато на тях им трябва и тогава, когато те ви помолят. To help them complete their process of discovery and to make a decision. За да им помогнете, просто те да си завършат процеса на откриване и на правене на тяхното финално решение. And that's the most effective way to use product loans. И това е най-ефективният начин да използваме отдаването на продукти. Once you've got your business going and you've got an organization which is also generating income, Тогава, когато вече си изградите вашата група, организация и започнете да генерирате приход, then you start to have the freedom to be lending products to the sick people that you know. тогава чак придобивате свободата да отдавате продукти на болни хора. But if you start by lending all of your products to the sickest people that you know, Но ако в началото, при създаването на организацията си, вие създадете всички продукти на болни хора, you won't have the resources to help your business grow. Вие всъщност се лишавате от ресурсите да управлявате растежа на бизнеса си. Okay. Is this the kind of information that everybody is looking for and is helpful for them? Това ли е вида информация, за която всъщност търсихте и която ще ви бъде полезна? Can I ask something? Yes. Here in Bulgaria, a lot of people they have some issues with when people are telling them that they can lend some products, they have some problems too, to receive it. They say, why? They don't want to be lent products? No. So I would suggest that you don't lend products until they have told you that it's important and useful for you. Okay. So you're taking them through a process of information. Сега, първо Ирис попита, тук в България има хора, които не искат да дадат, не искат да се занимават с това отдаване на продукти, защото се притесняват, че няма да си приберат продукти. Не беше обратно, че хора не искат да вземат продукти. Извинявам се, честно да се спече изкука. Хора не искат да вземат продукти, особено скъпи продукти. Не искат. Usually at some point in the decision-making process, there is a conversation about experiencing the products. Обикновено по време на процеса вие имате разговор, в който обяснявате на хората как работят съответните продукти. As I said, the best time is in meetings and in presentations and in back row. Както казах, най-доброто време е по време на срещи или по време на презентация. But if you've got to the end of the process and you're saying, when we started this process, you were looking at the business, are you interested in joining me? Но когато започнете процеса и го попитате човека, ти